Науката. Факти и доказателства. Всички знаем колко критичен и скептичен е процесът за доказване на дадено твърдение. Учени от целия свят работят неуморно, за да ни предоставят най-добрите знания и най-интересните факти. Не винаги им се получава. Колкото и да ни се иска да знаем и можем всичко, природата си остава загадка и то в доста голяма степен. И никакви сертификати и титли не успяват да ни помогнат, щом се изправим лице в лице с нея. Затова, скъпи приятели, днес съм ви подготвил 11 супер странни факта, за които науката все още не е готова. Вече се уморих да го повтарям, но ако съдържанието, което правя, ви харесва, то абонирайте се за канал, бе хора, напълно безплатно е, пък и така ще получавате по минимум 2 видеа всяка седмица. А ако чукнете една камбанка, тя ще ви известява за тях. Новите промокодове за отстъпки в сайтовете Ozon.bg и Yardes, както винаги, са изписани тук и тук. Проверявайте ги от време на време, защото се сменят. А ако искате да се гмурнете в морето от мистерии, може да си вземете някои от книгите ми за България, света или вселената, или пък най-новата 50 невероятни загадки. В тях има някои доста интересни неща. Линкчета оставам долу в описанието. Благодаря ви! Днес ви питам, кой е любимият ви предмет в училище? Или пък, кой е бил? Дръснете ми един бърз коментар долу. Защо някои бозайници са се върнали във водата? Винаги са ни учили, че животът се е зародил във водата и постепенно с еволюцията е излизал на сушата. През последните години науката установи следния феномен. След милиони години пребиваване на Земя, някои сухоземни видове се завръщат обратно във водата. Така, например, предците на съвременните китове и делфини излизат на сушата, развиват се, но след време по необясними причини се завръщат обратно към живот във водата. Това беше документирано от вкаменелости, открити в Индия и Пакистан. Днешните китове носят анатомични белези на четириногите им сухоземни предци, които са наподобявали между другото малък елен, но преди около 50 милиона години са се завърнали обратно в моретата. Учените все още не могат да си обяснят каква е причината. Една от теориите е изобилието на храна в моретата. Друга твърди, че завръщането във водата се дължи на постепенното търсене на убежище заради атаки от сухоземни хищници, но и двете на този етап си остават само работни хипотези. Алкалоидите в растенията и защо има цветя навсякъде? Спокойно, ако не си падате по химия, набързо обяснявам. Алкалоидите са природни вещества, които имат въздействие върху нервната система на бозайниците. Повечето алкалоиди са отровни, но в ниски концентрации се използват в медицината. Например, морфинът и кодеинът, които са силни болкоуспокояващи. Има обаче един проблем. Защо съществуват в такова изобилие и каква полза имат растенията от алкалоидите? Все още няма категорично обяснение, а само теория, която гласи, че така растенията се предпазват от тревопасни животни. Но пък тогава защо отсъстват от най-честата им храна, като тревата, например? Това ни навежда към друга загадка. Знаехте ли, че днес цъфтящите видове съставляват 90% от растителното царство? По времето на динозаврите това изобщо не е било така, но с еволюцията цъфтежът завладява планетата. Не се знае каква точно е причината за това, но учени смятат, че благодарение на цветовете се избягват някои болести и мутации на родителите и се увеличава шанса за запазване на вида. Дори и Дарвин се е дразнал, защото появата на цветята било в разрез с теорията му за плавна и постепенна еволюция. Цикадите. Сега ще ви разкажа за най-странният и най-дългият жизнен цикъл сред насекомите. Той принадлежи на цикадата. След като се излюпят, те се заравят в почвата на около 20 см и там прекарват първите 17 години от живота си.
Когато те изминат и температурата навън достигне до около 17 градуса, излизат на повърхността. Там те прекарват едва 6 седмици, в които трябва да се размножат, а след това умират. Защо числото 17 е толкова често срещано при тях? Никой не знае. Една от недоказаните теории гласи, че цикадите притежават вътрешен молекулен часовник, който работи с сигнали от околната среда. Например, чрез промяна на баланса в почвата от падащите през годините листа. Но и това твърдение все още не е доказано. Друго обяснение гласи, че на 17 годишен цикъл има по-малко хищници. Но и това не е доказано. Животни, оцеляващи без кислород. Знаете общоприетия факт. Без кислород няма живот. Преди появата му, Земята е изобилствала от прости бактерии и микроби, които са оцелявали без него, но не могли да еволюират в нещо по-сложно. Доскоро учените смятали, че не може да има по-напреднали животни без наличието на кислород. Но ето, че се появява Хенегуя салминикола. Това е 8 мм паразит, който заразява месото на определен вид сьомга. За употребата на кислород, ние, както и другите многоклетъчни организми, използваме митохондриите. Но те напълно липсвали в това новооткрито дръбосъче. Как обаче става това, все още естествено не се знае. В дълбините на Средиземно море, преди време учените откриха и друг вид животинки, които живеят при висока концентрация на сол с нула кислород. Те имали различни органели, които им позволявали да оцеляват в такива екстремни среди. За момента появата им остава загадка и около тях има само спорове. Половото размножаване. Без да обиждам никой, но от гледна точка на биологията, човекът има два пола. Същото е и при повечето животни и те са единственият начин за продължаването на вида. Замисляли ли сте се някога обаче, защо имаме точно два пола? Доказано е, че асексуалното размножаване може да осигури два пъти повече потомство, отколкото сексуалното. При това без суперсложната процедура по намирането и ухажването на партньор. Има обаче няколко феномена. Разказвал съм ви и преди за рибата клон, която, да, по-известна е като Немо. Когато женската от пасажа умре, един от мъжките сменя пола си и става женска. Също знаем и за хермафродитите, като например охлювите, които са двуполови, но учените продължават да умуват защо двата пола, мъжки и женски, са най-разпространени. Възможно обяснение ни дава хипотезата, наречена червена кралица. При половото размножаване генът става по-разнообразен и по-устойчив към генетични болести и патогени. Въпреки, че наистина този метод е по-труден и доста по-слабо ефективен, той остава за предпочитане пред обикновеното делене на клетката, тъй като при него е просто копиране и няма толкова бързо развитие. Така, неусетно стигнахме до средата на днешното видео и тук искам да направим нещо ново. Освен палеца нагоре за подкрепа, искам да ми кажете какво чувате в следния запис. Какво беше това? Самолет? Животно? Или пък нещо друго? Бързо споделите вашето мнение долу в коментарите и след малко ще разберем дали сте познали. Защо имаме дупе? Според науката, нашите далечни животински предци преди стотици милиони години са имали само един отвор, от който са се хранели и изхождали. Ако сте леко шокирани и не ми вярвате, то знайте, че това до ден днешен съществува при някои видове корали и медузите, например. Единственият проблем тук е, че науката не може да каже със сигурност кога се е появил анусът, защото фосилите не могат да дадат информация за тези меки тъкани. Някои учени споделят, че той се появява едновременно с устата,
като според тази хипотеза, те се явяват един и същ отвор. Животното си хапва, храносмила и след това изхвърля отпадъците от същото място. В даден момент обаче еволюцията очевидно се усетила, че не е практично и затова е направила втори отвор. Но това е само една от хипотезите и нищо още не е категорично. А знаехте ли, че при някои животни ануса ту го има, ту го няма? По принцип използват един и същ вход и изход за храната си, но понякога в тялото им се появява отвор за изхвърлянето на остатъци, който обаче после изчезва. Направо магическо дупе. Не знам вече как да го обясня. Друг обаче много интересен въпрос, на който науката не може да даде обяснение е, защо точно тази част от тялото ни се счита за секси. Музика в природата. Преди малко ви попитах, какво издава следният звук. Това, приятели, е песента на пясъка. До сега около 35 пустини по света пеят по подобен начин, като звукът им трае по няколко минути и може да се чуе на километри разстояние. Но как става това? За сега учените знаят само някои от условията. Дюната трябва да е висока поне 35 метра и да образува ъгъл минимум 30 градуса. Твърди се, че песъчинките трябва да са между 0,1 и 0,5 мм и да съдържат силициев диоксид, а влажността също трябва да е в определени параметри. След което са и необходими силен вятър или пък пясъчно свличане, при което горният топъл и сух пясък се трие по долният влажен и студен такъв. Енергията, която се освобождава при този процес, излиза под формата на звук. Има няколко теории за механизма на пеещия пясък, но никоя не излиза на първо място за сега. Растенията комуникират и смятат. Знаехте ли, че някои растения и дървета могат да си общуват и дори да броят? Вид дърво в тропиците, например, се уговаря с себеподобните си да произведат повече шишарки, отколкото животните могат да изядат и така да гарантират потомство. Не си мислете, че си говорят едно на друго като във Властелина на пръстените. Те използват химични сигнали. Дионеята, като тази тук, например, пък може да брои. В капана си, не знам дали виждате, ето тук, тя има косъмчета, които се активират само когато насекомото ги докосне 5 пъти. Тя помни тази информация около 15 секунди, а след това рестартира брояча. Копривата пък, например, предупреждава растенията до нея, ако е нападната от гасеници, така че те да произвеждат токсини и да гонят нашественика. Според професора по биология в университета в Западна Австралия, Моника Галяно, царевицата може да призове оси, които да атакуват вредителите й. Общо взето, науката смята, че растителното царство изобщо не е толкова просто, колкото си мислим, и има още много, което да разкрие за себе си. Числото Пи. Пи по R на квадрат, или пък 2 пъти пи по R. Помните ли кое дава лицето на окръжност? Всички ние сме се сблъсквали с тези формули, но колко всъщност точни са те? Реално ние познаваме легендарното число Пи като съкратен приблизителен израз – 3,14. Но след 14-то има още безброй цифри. Твърди се, че десетичните знаци са повече от звездите във Вселената и отгоре на всичко те не се повтарят. Затова се смята, че то по-скоро няма стойност, а само безкрайно дълъг цифров израз. С една дума, каквото и да сме смятали чрез него, то винаги ще бъде неточно. Може би с много малко, но неточно. От това следва, че никога няма да знаем с абсолютна точност колко е лицето на една окръжност. Общо взето и казано просто, причината за това е, че кръгът има безкраен брой ъгли,
колкото и странно да ви звучи това. Защо акулата чук е в такава форма? Сега скачаме в дълбокото при акулите и ще разгледаме един от най-странно изглеждащите видове – акулата чук. Обичайно за подводните хищници е да са с максимално хидродинамични тела, което да ги прави по-бързи. Но тук виждаме категорично изключение. При раждането си главата на тази акула е кръгла. Но постепенно, в течение на няколко седмици, целият череп се променя. При някои видове широката част може да достигне дори до 1 метър, което е 50% от общата дължина на тялото. И странностите далеч не свършват до тук. Например, очите на акулата чук са разположени в двата края на израстъка, което е типично само и единствено за нея в целия животински свят, изследван до момента. Странната форма на главата им прави плуването много по-затруднено, заради очевидното съпротивление. Оказва се обаче, че дава уникална маневреност при гонене на плячка, която плува на зигзаг. Акулите чук се явяват като едни от най-новите видове акули от гледна точка на еволюцията. Дали обаче в бъдеще всички акули ще изглеждат така, е трудно да се каже. За съжаление, риболовът им ги застрашава и може никога да не разберем. Слайм молт. Представям ви слайм молт, или слузестата плесен, която не принадлежи към никое от добре познатите ни царства. Нито животни, нито растения или пък гъби. В световен мащаб се срещат над 900 вида, достигащи от няколко квадратни сантиметра до няколко квадратни метра и маса до 20 кг. Тази плесен не притежава мозък, няма крайници или пък типичните сетива. Но въпреки това е доста мобилна, може да взема решения и дори да се справи с лабиринти. Но странностите не свършват до тук. До сега са наблюдавани два вида – многоклетъчна и това, което виждате в момента. Реално, една гигантска клетка, която може да комуникира, да се самолекува и да изучава заобикалящата я среда. Доказателства сочат и за тяхната завидна способност да се самообучават и така, например, да избягват химикали, които са опасни за тях. Но най-интересното е, че могат да споделят по някакъв начин тази информация с други слузести плесени. За сега учените са меко казано в ступор и тепърва ще ни разказват как точно се случва цялата тази природна магия. Я ми кажете, кой от всички изброени факти така ви впечатли най-много и ще бързате да разкажете за него на ваши близки и приятели. Пишете ми един коментар, ще ми е много интересно да разбера. Ако видеото ви е харесало, палец нагоре. Ако ли не, оня бутон до него. Но ако искате да ми ударите едно рамо в това, което правя, моля ви, споделяйте го в социалните мрежи с приятели. Така наистина, с 1-2 клика ми помагате супер много, за което съм ви благодарен. Абонирайте се супер лесно за канала, като цъкнете на ето това кръгче с моята снимка тук, след това червения бутон абониране и накрая бийте една камбанка, за да получавате известия, когато кача нещо ново. Имате още време, което искате да прекарате, научавайки нови и интересни факти като тези ли? Окей, няма проблем. Натиснете на някой от ето тези двете видеа тук. Благодаря ви, че за пореден път бяхте с мен. Чао! И до нови срещи!